Здравейте хора, в момента може да чувате някаква музика, не съм сигурна, но с един мой приятел ще направим шепнещото предизвикателство навънка сме, както виждате. После може да направя едно дейли влогче. Едно влогче, къде е тази площадка и всъщност да започваме. Пак ми виждате, просто знам. Така. Джоана. В фурната на баба. Да. Той печели първото предизвикателство. Да видим сега дали аз ще успея. Хора, сега той ще ми казва, аз почти нищо да наместя телефон. Добре, измисли бързо, докато чакам. Аз се го измислях на момента. Ето, аз го измислях. Музиката ми спря. Спряла ли ти беше музиката? Не. Извинете хора, за малко ще прекъсна. Червеят. Бананът. Не червеят. Катерицата. Червеят. Червият. Да. Мина. Да или не? Ага, добре. Така е да, така е не. Може да си покажеш само ръката на камерата. Мина. Криза. Мина. Минувач. Мина. Червият мина. Да. Прес. Крес. Прес. Скреш. Не. Прес. Прес. Своята. Моята. Своята. Дупка. Купка. Дупка. Трупка. Дупка. Мупка. Не, дупка. Дупка. Да. Добре, най-сетне. Добре, не го фрете. Шапката ми ще падне. Ето. Извинете, че виждате един кабел, сега ще го слеза отзад. Това на слушалки. Бананът. Гроздето. Бананът. Портокалът. Бананът. Беше. Снесе. Беше. Изяден. Излапан. Изяден. Изяден. Ох, нещо има покрай мен. От. Лили. Изи. Лили. Лили. На. На. Тържеството. Тържеството. Да, беше шок. Хора, мой ред е. Това е последното предизвикателство за мен. И приключва този клип. После ще го кача до вечера. Ще имам, най-вероятно, не съм сигурна, ще има клип с моите ролери, но не съм напълно сигурна, само да кажем. Така, започвай. Котката. Моля? Котката. Кучето? Котката. Мина. През. Прозорецът. Опа. Чакай. Портата. Прозорецът. Пикнята. Прозорецът. Партито. Прозорецът. На. Не, да. Не. На. Не. На. На. На блока. Кротоната. На Блока. Добре хора, както казах, това ще бъде от мен. Само да взема телефона. Това ще бъде от мен, ето я площадката. След малко ще се поразходим и с нея. Блокът ми е малко по-натам. Ето може би ще го видите. Ето там, някъде, ето там, зад това. Някъде там е. Добре хора, мога да ви кажа само бай и subscribe и лайк. Чао от, как се казваше? Чао от Fine Time Foxy и също да ви казва like and subscribe. Bye bye!